Добре, разбрахме. Бързата мода е супер вредна, ама в такъв случай какво да носим изобщо? Истината е, че не е нужно да си перфектен. Нужни са само няколко малки промени. Първо и най-важно, носи дрехите си по-дълго. Това реално е най-доброто, което можеш да направиш. Истински устойчивата дреха не е тази, която даряваш, а тази, която носиш дълги години. Второ, качество над количество. Една качествена дреха, която ще носиш с години, винаги е по-добър вариант от 5 ефтини, които ще изхвърлиш след няколко месеца. Трето, това сигурно ще ви шокира, носи втора употреба. Вече произведената дреха не се нуждае от нов памук, вода и производство. Тя просто получава втори живот. Четвърто, трите пъта. Поправяй, препродавай и подарявай. Един сменен цип или малък ремонт може да удължи живота на дрехата с години. А като ти омръзне тъпия свичър на Guess, можеш да го подариш на приятел или да го метнеш в OLX, да му се радва някой друг. И пето, не разчитай, че дарението автоматично те прави шефа на екологията. Даряването е много по-добро от изхвърлянето. Това е безспорен факт. Но цялостният проблем е в свръхпроизводството. И ако продължаваш да си купуваш безумно много дрехи всяка година, дори и да ги даряваш след това, реално пак си част от проблема. Проучване сочи, че 55% от дарените дрехи могат да бъдат препродадени директно, а още 24% могат също след пране или ремонт. Така че отговорът е в това просто да си купуваме качествени дрехи и да си ги носим. Последвай за повече такова съдържание.